Здравейте, приятели, аз съм tu от BG и това е новото видео на Clash Royale. Така, в това видео искам да ви кажа, че ми се падна голем. Падна ми се голем и сега ще направих си тук някакво декче. Намерих го за уместно. И сега ще го тестваме това декче тук пред вас. Изиграл съм само една битка с него. Ами, не. Няма какво да... Абе, не съм... Обърках се, не съм играл никаква битка с него. Сега пред вас ще играя за първи път. Ще потъкаме малко 2 в 2 и така нататък. Да започваме направо. Както виждате, понеже голем дек е малко натоварен и е леко скъпичък, 4,4, но ако вие го искате, си опирайте. Така. Ще пуснем един голем. Да, разбира се, че ще забие. Трябва супер да си оправят играта, защото лагва много. И доста пречи на хората, които се занимават с снимане на клипове на тази игра. Добре, сега тръгваме зле, именно заради лага. Ще си приготвим една помпичка. Така. Добре, точно това ми беше идеята. Така. Ще пуснем един Wizard, ето така леко тактично. Бой. Бой, преплесвай тежко, преплесвай тежко, преплесвай тежко. Wizard да не може да го преплесва тежко. Но нищо. Сега ще си пуснем голема и ще му направим една контратака на този балон. Така, Wizard да не умря. Wizard да не умря. Това е the best. Кара са и гоблините. Уизърда само да не умира. Уизърда е много важен. Уизърда е много важен. Само той да не умира. И точно той умря. Ароси. Арос. Айде, още един уизард. Ето това е якото на този дек, защото можеш да направиш някакъв огромен масак и да загубиш. Но виждате, ако не беше пуснал този балон с рейджовицата, щеше да е рип и аз ще да го бия. Това е якото на този голем. Пускате голема най-отзаде за тауъра, той си върви и само пускате уизарди, гоблини, миняни, там какво ви падне. Пускате една помпичка, за да получавате малко повече елексир от противника ви. И това е като цяло стратегията на дека. Така, този път не е лагна, което е супер. Играем срещу китаец, което не е супер. Ще пуснем една помпичка. Къде я? Пуснем помпичка. Ще пуснем един Wizard. Така, мисля, че няма да успеем да съберем за гоблини, но за голем, аз пък гоблини. Давай, преби джанскирата, но преби го, не! Fuck my life. Така, нищо, ето е тактиката с голема, ето я. Сега ще го Аллах Акбарнем с този голем. Големовица, найс. Така. 7. Що атакуваш Кинга, май френд? Това беше безсмислено, ако питате мене, ама карай. Така. Голема да си върви. Трябваше да пусна помпичка, само че не я пуснах.
Винаги пускайте помпичка преди да атакувате с някакъв голям пуш с голем. Така. И е много лошо, ако противника ви има ето това нещо. Тесла или Inferno Dragon, защото това са картите, които най-много прецакват голем дековете. Добре, не се получи нищо, защото нямахме помпичка. Ако имахме помпичка, щеше да ни заради за Валкирия и всичко щеше да е точно. Само, че нямахме помпичка, затова сега ще си пуснем една тук. Ето така в дъбъл елексира. Така. Wizard, Wizard, Wizard. Добре, тавара ми е на 20, нямам нищо против да ми го бутне. За какво само да седи? Така. Ето сега събрахме за Валкирията, защото имахме помпичка. И ето ти го пуша. Махнахме Теслата. Валкирията помогна за изчезването на гадната Тесла. Сега ще пуснем още един Wizard. Ще пуснем и Валкирийка. И ето ти го пуша. Пускаме и гоблини. Имаме 12 секунди. Дали ще успеем? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И не успяваме за втори пореден път. Но няма да се отчаиваме. Виждате, и в двете битки щехме да успеем, ако имахме още малко време. Работата с този голем дек ви е в добавеното време. С картите, които струват много елексир и има помпа в тях, тези декове, в които има голем ли, пека ли, нещо от сорта, което е над 6 елексир, то този вид декове задължително трябва да имат помпичка и времето ви е в добавеното време. Сега не си паднаха само дефенсови карти, затова или карти за комбота, затова ще изчакаме. Добре, той ни атакува с пека. Пеката е лошо нещо. Добре, след като има пека, логично е да има и помпичка. Ами да, Rip Cola. Rip My Life. Ще пуснем една помпичка леко тактично ето сега. Той има 3 мускетърки, но аз имам Fire Боле. Затова не се снимам, но ето така ще направя. Дали ще съберем за голем? Голем! Събрахме за голем, само че той се пусна много отдалечено от Валкирийката. Така пеката ще ми накаже голема. Тежко. Така, пускаме още една помпичка. И ето го и добавеното време. Ето сега ще да... Ето. Сега почваме да правиме масак. Така. Почваме да правиме масак. Ето го и Уизърда. Ага. Той пуска трите мускетарки. Уизърда ще ги детронира. Така. Би ми по гоблините, а така. Пеката ми би по гоблините. Ага. Пускам още една помпичка. Добре. Ето.
Ето този тауър го взехме. Казвам ви времето, с този дек вие в добавеното време. Така. Айде сега. Голем. Голем. Валкирия. Уизърд. Спарта. Аллах Акбар. И всичко там велико, когато те сетиш. Ето го втория голем. Втори голем. Втори голем пускаме. Пускаме и гоблини. Пускаме и миньонси. Пускаме Уизърд на заден план. Така, Fireball. Ето. Не, и тази игра няма да я спечелим, хора. Ами, явно трябваше преди да направя клип на този дек, да видя как се играе с този дек. Защото аз understandнах какво се прави с този дек. Само че както виждате, две загуби, едно равенство. Не знам, може би защото този дек не е това, което по принцип трябва да бъде. Този дек, сега ще ви разясна. Ако имате тези карти да ги сложите, защото аз нямах много карти, нямах. И доста промених дека. Да донейтнем първо стрели. Така. Като за начало, така. Това си е така, това си е така, това си е така. Тук трябва да има лайтинг. Тук трябва да има The Lock. Тук трябва да има Night Witch. И тук трябва да има Baby Dragon. А тук вече забравих какво трябва да има. Но си изберете нещо въздушно и го сложете там. Мега миньон тук. Така че аз бая съм променил дека и може би заради това ние падаме. Така, голема върви. Сега зад него ще пуснем ето така с надеждата да направим нещо. Но няма да направим нищо. Сега голема ще се пръсне на много парченца и така ще убие уичата. И сега тези малките големчета ще са чудесен танк за минените. И мисля, че тауъра е наш. Да, тауъра е наш. Така. Добре, мисля, че за пръв път с този дек имаме някакъв потенциал да победим. Ще продължавам да гледам някакви голем декове, защото голема много ме кефи и искам да си намеря някакъв читав голем дек. И ще продължавам да правя видеа с голем дек. Очаквайте. Добре, той почти ми взе кинга. Трябва му нещо за бърза атака. Да речем един хок с майнер и самарип. Добре, гоблините ще му набият демидж, миньоните. И тази кула май няма да е наша. Не. Не, наша е. Кулата е почти наша. Почти. Добре, поне успяхме да отмъкнем две кули. Но това е добавеното време и това е нашият момент. Аре бе, що не се отклони към помпичката, бе? Майка ти. Аз исках да се отклони към помпичката. Това не беше честно. Това не беше честно. Това не беше честно.
Това въобще не беше честно. Но мисля да направи едно 2 в 2, да видим поне дали този дек е добър за 2 в 2. Така. Пуснем една помпичка. Така. Играем срещу араби. Така. Арса вече го пускаме. Някой друг освен мен няма ли да пусне нещо? Добре, моят човек нещо така леко няма ли да пусне? Така, пека. Пека с голем, найс. Пека с голем е найс. Аз пускам Уизър, той пуска Бейби Драгана, аз си пускам стрелите. Добре, за сега всичко се развива по план. За сега всичко е окей. Ами, добре, набихме така стабилно деймидж. Да, батъл рамчето почти нищо не направи. Той пуска мирора над батъл рам. Той дали вече ще направи нещо? Той май ще направи нещо. Добре, Хога също направи нещо. Всички правят неща, бе. Вие знаете ли, че всички правят неща? Добре, ето е моята тактика с моя истински дек. Ето. Балони, миньони и се опропастява от един миньон хорд малък. Отклони се. Сега ще се отклониш ли? Сега ще се отклониш, нали? Отклони се, окей. Но май пак ще удари, да и просто се изкабих една помощ. Амено. Пусни им един Бейби Драгън, да имат някаква защита. Пусни Бейби Драгън, бе! Ретард, пусни Бейби Драгън, бе! Памо, ретард, не човек. Как може си толкова ретард, бе? Добре, както виждате, този дек не става и за 2 в 2. Общо взето, този дек, ако имате картите, които ви казах, го тествайте, но аз нищо няма да мога да направя с този дек. Това беше от това видео. Аз за вас бях Тумата БГ. Абонирайте се, ако още не сте го направили. Лайкнете видеото, ако ви е харесало. Гоним 5 лайка. И чао! До нови срещи!